Той добре дошли в 3GamersBG, но аз правя нов канал. Няма да остана в 3GamersBG и Дери се тук и той е в 3GamersBG. Той ще сива само отворих се нов канал, казва се iCodeGamer BG май беше или долна BG. Ако се да отидете в iCodeGamer BG, отдолу линка или там в описанието ще го сложа в видеоклипа, там може да натиснете и да влезете в канала. И там, не забравяйте да се абонирате, там още няма снимам, ще измисля малко, 10 ти говори с бандикам снимам сега. Да кажа. Денис, говори бе! Хора, сега се тегля такова. Програмата Music Section се казва и ще снимам просто с нея клип. Да. Той поне малко ще им помага в 3GamersBG. Ще им помага. Човек, тук името ми какво е станало, бе? Защо се в... Нещата си ми се сменят името. Нравно те. Много не искам да разсевам, много игри... На много игри ще снимаме, и в 3GamersBG дели ще снима на Minecraft, рази... Може да бъде друг Counter Strike, Да. Питайте него, той ще снима много неща. Аз, като знаете, от телефона много игри ще снимам. Ще снимам WWE 2015 и тъй. И ще се видим в другия клип. И той ще го сложа в другия канал. И в другия канал ще го има да ви го кажа. И до скоро! Чао!